сменя цвета. Цвета на лампата. Pretty. Здравейте, хора! Днес мама ще ме гримира. Така че... нека да се молим за живота ми. Той ще я беся. Хайде. Започва. Ще го се изрежи, какво да направим. Окей. Започваме първо с нигериец. Шегувам се. Започваме първо с... Той нещо. Консилър. Коректор. Той къде се слага? Беше зле. Където сложа? Не! Чакайте! Бради! Наско! Да не седи мирна. Обърни се. За да не ти извади окото, се обърни. Чакай. Подчертаваш ми бръчките. Не. Smile lines. Нали коректора? Еми, в него се подчертава на бръчки. Ами защо те скриваме там ти пета? Ето ми петна, не бръчки. Don't poke my eyes off. Може да стана с очи? Моля. Закриваш ме. Чакай. Не се може, потъпва се. Стъпвало се, чакай. Хем те гримирам толкова професионално гримирам. Имам в устата. Вътрешната уста. Външната уста имаш ли? Имам, да. Айде, после? Хубаво ли го размаза? Да. Айде, давай другото сега. Какво ще сложиш първо? Айде руж или такова на скорите. И на тук. Ружа къде се слага? Аз не се гримирам, извинявай. Добре, давай. Руж ли първо? Това ли е? Това е. И внимавай, защото е много пигментиран. Да? Много какъв е? Дай на български. Много пигмент, т.е. много се личи. Не слагай по-много. Той изобщо нищо не се слага. Сейди ме. Стига се смяди, че нищо не прави. А иначе правиш, така ли? Да, аз съм професионалист. И ко? Защо на очото ми? На очото ти, защото така ми е кеф. Давай друго сега. Ко беше друго? Ама много бързаш, чак. Защо до ухото? То се слага тука и тука. Така ли? Чакай, ще сложим още. Добре. О, не е трагично за сега. Жалко, аз се старая да стане трагично. Кое е другото? Това да го ставам, така ли? Еми, да. В момента много внимай, това е много пигментирано и гледай да не използваш тъмното и показвай на хората какво слагаш, какво правиш. Аз го забравих това, бе. Това къде се слага? На скулите тук слагам, ще ти дам по-тонка четка да ми контурираш носа. Не, нали не си от тъм? Седи мирна, върни се. Нали се знаеш, че това нещо трябва да се размари със същата четка? Да. На мъж ли ме? Мамо, не, стига. Мамо, прави хубав грим, стига. Да, това трябва да е You светлото, бе. ruined it. Това е светлото, бе. Току-що го развали. Чай да изчисти четката. Да.
Това трябваше да е светлото. Мамо, казах ти, че е пигментед. И какво означава това? Пигментирано е. Какво означава това? Пигментирано. Означава, че слагаш по-малко. Съжалявам. Няма да чистиш, сега съм Не, моля те, размажа. изчакай малко. Началото не биваш. Стоп, чакай да Айде изчисти. де. Няма да можеш да го размажеш, много е Добре. мръсна. Значи ще вземем друга. Не може, това е за контур. Майко! Are you crazy? Дори със салфетка не се размазва. Моля те, оправи го. Хубаво да го направиш. И как да го правя, като не ще да се размаже? Айде от челото го махам, а другото го оправи някак си. Ще стане. Става, бе. Станах негърка. Личаш на циганка. Мамо! Ще стане. Косата. Прибира си я малко, де. Какво се разпиляла така? Обърни се. Да, обърни се, де. Обърни се, бе. Защо нагоре и надолу? Накъде? Накъде? По скулата. Скупелята? По скулата казах, мамо. Съждавам, тук няма скула. Бъркна ме в корнера на окото. Ъгълдимек. Корнер. Вай, майко, къде разтушова? Блендваде. Имаш тен. Ето, виж каква си хубава. Сега. Да? Ето така му направи бръчка. Чакай, че това едно съм ти боядисвала косата и е оставала боя. Не ставам за гримьорка. Добре, после? Не е зле, бе. Много си хубава даже. Мисля, че в началото бях по-красива. Дай другата страна. Уей. Ето готово. Малко да оправим положението поне. Хора, не излизам така, I swear. Мамо, направим, не знам, ужасно зле. Не. Дай, аз вече го показвам. Дай, така. Аз ще се сложа за мъж. Дай. Виж сега мърда. Вече ми влезе в окото. Стой, тък му се беше нагласила. Така сега се извърти. Уей. С лявата ръка ще съм, така че внимавай за това речите. Добре, няма да те мъча. Хайде, дай така. Защо вертикално? Защото не мога по друг начин. What a torture. Like, girl. Така тук много внимавай. Отрепах се. Това е водоустойчива. Това? Водоустойчива очна линия, което означава, че трудно се търка. Трудно се изважда. What did you do? Как се изважда, бе? Какво ме пък? Да, и аз се чудя. Какво става? Не ти казах, бе. Не се върти. Дърпа се. Внимавай. Искам после, може да се опиташ да оправиш контура тук с коректора да сложиш отгоре. Не. Затвори очите. Господи, откъде почна? Седи мирна.
Да покажем първо. Чакай, искам да... Затвори окото. Не, цялостна. Защо ще правиш цяло? Затвори окото, ти казах, бе. Отворено ли? Бръкна ми другото око. Дай така, затвори окото, бе, майка му става. Чакай да довърши положението. Чакай с него го разсапа. Чувствам го близко до веждата ми. Да види малко главата. Какво се е вирнала, като че малко нагоре? Не го отваряй. Не мога и да искам. Чакай. Мама, има да си отворя коса за напис. Искаш ли другото да го направиш ти? Не. Няма смисъл да са различни много. Ти няма да са еднакви и без това. Не отвори окото. Чакай. Ай, сега може да си го отвориш. Става, беко. Като изключим, че тук там си. Благодаря, поне я размивам. Защо толкова горе? Затвори окото. Ще стана двойно. Айде, де. Айде, затвори го, ще бег думата. На перфектния грим. Ой, залепна ми за... Дори не мога да се отворя дясното око. Това какво е? Това е за устни. Айде. Следващата стъпка да сложим моля за устни. Ужас. Ужас съм аз в момента. Точно така. Твой ще да. И аз това си мисля. Не иде, няма да иде. Наистина ще стане ужас. То вече не е така ли? Не, още. Защо мърдаш? Дай така. Дори няма... Like... Girl. Той излезе на зяла, дай така. Аз вижда кой е това такова, като някоя мишка, пишка. Не мога да смея. Падна ли? Ама ти си скарал по един дай. Ма как да е повече? Я го служи да видиш. Ето защо не съм гримьорка. Мисля, че се получава много хубаво. Ако си кривиш устата, стане криво. Я виж сега. Какво? Не е зле. Следващата стъпка към излагацията. Като такова, бе. Другия край се отваря. Червило. Аз носех, че съм. Трябва да я застопоря устата, защото много мърда. Много ми харесва. Червилото имам предвид. Стига беше, аз съм чудя, ако нещо друго го да ти харесваше. Резултата, например, трябва да ми хареса.
може и да ми хареса. А тя е най-едната деца, като Тич не те знам къде ще свършваш ти ми. Чакай, още малко остава. Устните мейби са единственото нещо хубаво. Къде съм направила ли? О, не, и те не са. Not that bad, but... Много са добре даже. Добре. И? Приличам на лека жена. Кой е това бе? Какво е това тука? Чакай. О, ужас. Не, аз имам достатъчно. Тихо. Точно на едната маркирам тук. Така като от миналия век. Оправи се го. Значи ако продължаваш Добре, така, другата ще е на върха на носа. Има шанс да го оправиш. Има шанс да го оправиш с коректор малко. Имаш някакъв шанс. Малко. Добре, няма никакъв шанс. Що да няма шанс, нали? Това трябва да се оправи. Бревни, бърни се. Готово. Началото викаш му няма нищо, така ли? Така му е началото. Искаш още ли? Така да рисуваш картина. Какво му толкова сложното? Да. Много хубаво, че се получава, ставаш за художник. Точно така. В някоя хорор агенция. Ми там няма да ме вземат. Предполагам. Няма да съм толкова ужасна. Повярвай ми, ще си. Иди да мрънкаш. Ако се отворил кото, ще остана ли с него? Естествено, че ще остане с него. Сега ще ми бие, бле, червил. Няма нещо, ще го оправиш. Ето това е мазилка. Вие ми казахте, че се гримирам прекалено много. Не е зле, бе. Погледа вече. Отдърпане. Чакай. Ох, с цялата ръка не мога. Що? Издясната не ти се получава. Сега разбра ли защо не се гримирам? I'm pretty sure I understand. Ви трябва да разбираш. Да бъде много зле. Поне всяко нещо си е на мястото, горе-долу, освен контура. И очната линия принципно не бива да се използва като сенки, но добре като за начинаещи. Значи само гледай другия път да не залепеш окото на клиента. Няма да има друг път. Да. Радвам се за човек. Аз се изборих от така, направо ме се приспа. Еми хора, сега да ви покажа по-близки кадри на съвършенството. Дали ще искате още един път да я Имам сиво-черна точка на бюти блендера. Какво си цимент ли сме мазала? Ти нали го переш, бе? Нали го чистиш? Ми хвърли го тогава. Да, бе. Ох. Така. По-близък план. Не толкова зле, какво се правиш на интересна и ти? Професионалиста големия. Айде сега. Виж. Ей, това е като си отвариш много очите. Пък ти казах, не ги отваряй. Каза ми не си такова, ще се развалиш грима. Това казах и ти си го развали. What is girl? Аз си го развалих. Точно така. От тук нататък ще си гримираш сама. Защото начини, как се казва, не ми уважаваш труда. Чак ръцете до тук ме заболяха от гримиране. Много си хубава даже.
Е, така се гримирахме едно време. Виж, и така е добре. Е, така се гримирахме едно време. It can be real. Кажи ми, Ко? се бъзикаш. Не. Това беше. Излизала си така навън. Да. И беше нормално, защото всички бяха така. Да. Никой не изглеждаше лошо. Даже някои имаха и ружови петна и тук така, буквално, пътеки. Да. И си беше нормално. Защото, както ти казах, всички изглеждахме горе-долу по един начин. Все едно ще тамповане така с... Как се казваше? Забравих думата. Та така ли? Са ни такива големи моливи, така хоп, и ни големи черни ленти отгоре. Знаете ли кое е хубавото? Отдолу. Чоршната линия не ми е до ушите. Може да го поправя. No, don't. Do not. Водоустойчиво ли беше? Водоустойчиво. О, ще ми залепва за очите. Нищо ти няма. Джеси? Сега е време да гримирам аз, мама. Не. Сигурност. Добре, хайде стойки малко. Хайде Ако сега искаш войната. като мистер Ако Меседж искаш Джонс. войната на таралежите, За тъмпнейл ще ни трябва, да. Ама по-нататък се изтъква. Ей така, гръб за гръб. Селепра се показва. Да. Spider-Man, bro. стрелата, Spider-Man. Добре, светкавицата. Добре. Хора, това беше днешното видео. Сега ще се опитам да си изтъркам грима, защото До няколко дена ще успей. Бетонирана е. слава богу, утре нямам изпит. Жалко. Аз надях да иде така да изпитам. Много щях да я харесат. Спри ще си развалиш грима, бе. Girl, what is that a ruin? Like how bad it can be. Какво още има да му развалиш? Мога. Да ти покажа ли? Не. Така, ако искате още видеа такива подобни, моля не дейте, но все пак, ако искате, Не искайте. Ще става много зле. да, можете да последвате канала ни в YouTube, да напишете коментар, да харесате това видео и да давате идеи за следващи видеа. Много ви обичаме и до следващото видео. Чао!